Нередност на пътя е пито. Сега с тебе ще коментираме колко нарушители ще видим, докато стигнем до КАТ. Толкова рано сутринта няма да са много, ама дай да видим сега. Това е мой приятел, Иво Белев се казва, има фирма за счетоводни услуги. Здравейте. И от доста време го подканвам да ми дойде да ми гостува някъде, той се ми отказва и все не може да се срещнем, но сега вече причината, която снимаме е, че на неговата лична кола, чисто нова Toyota, му откраднаха номерата. Само предни номера. Само предни номера. За някой да сипа гориво за 100 лева, аз сега ще дам 500. Дали е това причината или? Надявам се да е това, защото ако е лична, става лошо вече. Няма какво да се оплакваме, в такава държава живеем и това е положението. Който не му харесва, знае какво да направи. Колата е на лизинг и сега трябва да... Колко време чакаш без, ако нямаш друга кола, реално колко време се чакаш? За моята аз имам друга кола, ама да кажем, че този път лизинга се представи добре и общо взето за 2 дни организираха пререгистрацията, което е супер. И сега нови номера с въобще други цифри и всичко друго. Супер, да. Поне като имаш нарушение на пътя, по този номер изчезват. Така че... А винетката? Сега на ново сигурно трябва. Това не се бях замислил, да. И нова винетка, значи още 100 лева отгоре. Да. Автобуса говориш по телефона, видя ли? Но това е за тях нормално. Ти може от тук да завиеш. Наляво ли? Да, ето виж, виж. Аха, и от тук мога. Аха. Това за маркировка ли го направих? Да, и светофара промениха. Браво. Обаче сега тук сигурно някой ще ме успириш, където е лего нахалния. Ти не спазваш закона. Да. Те такива като тебе ще кажат, следят за нарушения, ама не знаят правилник. Не знам. Аз долу-горе смея да кажа, че го знам. Всички го знаем, на пътя трябва да го знаеш, но се забравят някои работи. Сега снимаме, промених гледните точки на буса отляво, отдясно, отпред и към нас. Това си е един малък подкаст в колата за нарушения. Знаеш ли, че такситата имат право да карат без кола? Знам, да. Аз не знаех. Но само шофьор. Да, само шофьора и когато е с клиент. Но те и без клиенти пак карат без колани и ги ядат. Идеята е, че ако той ги нападне, може бързо да излезнат. Това е идеята да са без колан, когато има клиент в колата. Когато няма клиент в колата, няма такова основание и би трябвало да са си с коланите. Ти имаш ли глоби някакви? Най-интересното е, че имам, но нито една не е за превишена скорост. По-скоро имам една скоростна за неправилно изпреварване в Кресненското дефиле, от един от първите прави тунели. Една кака пред мене караше с 40. Това е единствената права, който е минавал оттам, знае където можеш да изпревариш горе-долу окей. И аз се изпреварих и след тунела имаше патрулка. И ми съставиха фиш, че съм изпреварил в тунела, защото там не можело. Наистина не може, беше непрекъснато. А тунела с 2 платна, наляво и надясно, не? 2 платна, да. Посочен. Но нямаше никой, ти имаш видимост 500 метра сигурно там. Да. И ми съставих акт за неправилно изпреварване, който си платих веднага. Фиш, извинявам се. И беше доста комично, защото тогава карах един Mercedes S-клас и бях спрели още един Mercedes S-клас до мене, който беше поступил по същия начин. Ние обясняваме, че каката кара с 40 е предпоставка за ПТП, защото прави задръсване зад нея. Те ни казаха, това не е наш проблем. Проблемът е, че ти изпреварваш неправилно. И така. Защото виждаш софийска регистрация. Не, те там си бяха застанали, явно си го знаят. Пак казвам, единственото място, където можеш да изпревариш без да има опасност. Да. И виждаш, имаше видимост и всичко. Право, да. И права, и възможност да се засилиш. Въобще, но така е. Имало тунел и в тунела не можело. И така. Има много безумие на пътя, маркировки. Младите шофьори, това става според мен многото катастрофи, защото те се доверят на маркировката, не това дето виждат. В завой прекъсната линия, той тръгва да изпреварва и отсреща тир. И какво правиме? Поредния загинал на пъти. Ако ще кажеш за последните случаи тук с деца и този последния с Е-класата? Значи, докато се толерират скъпите коли, до тогава ще има нарушения. До тогава те ще правят каквото искат. Законът е за всички. Ако вземат от КАТ и от полицията и свършат работата и както е в Холандия, тук се за пример дават, на проверките на полицаите да има и данъчен,
и като спрат полиция определена клас над определени пари за България, може да се въведе някакъв прак, той трябва да докаже в 3-дневен срок къде са му парите. Не ги ли докаже, конфискуват колата. Това къде, в коя държава? Холандия. Браво. Ама тук в България трудно ще стане, защото нали знаеш, те колите на лизинг, върви доказва и човек на кого е. Няма значение, лизинга трябва да има документи, той откъде има доход да му дадат такава кола на лизинг. На лизинг, нали знаеш в момента как да, той като на бързи кредити. Абе не е точно така, защото аз наскоро взимах лизинг и... Лизинг от Toyota, като говорим, примерно от главно представителство, е много, обаче те бързите кредити, където си купуват втората употреба коли. За втората употреба, да, може би си прав там. Как се дават, но... Там са на големи проценти и гледат да има обороти, като не си платиш, ти вземат колата по най-мутренския начин. Не говориме, може би точно за тези говориме, които са набързо тези, станали богати, да, уж богати, където си купуват кола, а пък нямат пари за гуми и за гориво. Реално. Аз до сега не видях нито един нарушител, човек. Какво става? Сутрин рано хората са внимателни. Все пак отиват на работа, на почивка. Сега това не е нарушение, ама там се засекаха доста брутално. Да. Най-много нарушения правят шофьорите на автобусите, между другото. Те си позволяват... Тук е само току-що ПТП, виж, погледни го. Красота. Volkswagen направо намачкан до... Вчера ето тук имаше точно на Палченска. Три коли се бяха ударили, даже мантинелата бяха смлели. Надявам се да не е имало хора. То ако имаше да има по новините сигурно. Да. Добре, кажи ми на булевард, който е 3-4 ленти. Каква е причината според те? Той беше на левия завой там. Най-вероятно някой умник е направил втора лента за ляв завой. Засекала останалите. Пак беше хубава кола. Да. Една от колите. И така, неприятно е. Те не се замислят какво следва след това. Че те с основното си образование убиват човек с бъдеще, който най-вероятно е щял да постигне някакви успехи, които можеше да помогнат на човечеството едва ли не. Едно нещо много ме дразни, защото да си изкараш разрешително за оръжие ти трябва психо. А реално сега тук, ако се засиля, мога да убия 6 човека наведнъж човек. Ако трябва да бъдем честни, ако си професионален шофьор, пак наш психо. Не, говорим за Б категория. Те повечето катастрофи стават с Б категория. Аз не знам... Дори с Форд К, където уби тук на Сливница двете момче и момиче, пак е Б категория. Форд К 1.3 бензин. Това беше много страшно, защото това горкото, ти за да го караш така, трябва наистина да го изцедиш, нали? Не да... Да, но това проблема е, че няма никакъв опит. Поред мен трябва малко по-трудно да се дават шофьорските курсове. Ама чакай сега, това не е честно, защото аз и ти сме ги минали по един начин шофьорските курсове. Те уж затягат всеки следващ. Да. Нали, моя учител от шофьорските курсове все още преподава. Учи ги по един същ, както мене ме учил. Значи аз не смятам, че тук са виновни тези, които учат да шофираш, освен в едно, но това ще го кажа след малко. Да. Това е до менталитет, до възпитание. Не мога да обвиня никой, че не си възпитава децата като хората, но има едно поколение, една дупка там живяло през 90-те години и началото на 2000-та, което е израснало с един друг морал, с един друг пример. Значи вие, ако тръгнете да се разхождате по улицата, всички са сърдити. В България няма усмихнати хора. Всеки гледат лошо. Това забелязваш, че повечето тук в София го има, на другите градове? За съжаление, но може би си прав, айде. В София са В София някак си излезнало, че ти трябва да си сърдития голям батко, за да те уважават останалите. Трябва да се държиш лошо, да слагаш родината преди всичко, ама същото време да си хвърляш фаса на улицата. Това много ме дразни. По тебе да има кръстове, молитви или какво още не съм се нагледал, а същевременно да не спазваш основни морални принципи. Да се върнем на курсовете. Значи, ако променят закона за курсовете, ще е много хубаво, защото нас ни учат, докато карат курсовете, да шофираш с 30 км в час. В момента, в който тати и мама ти купат кола, напоследък имаш един пример от твоите приятели Мост Ауто, как на един синет на 18 години взел книжка, му взеха Корвет 500 коня
Значи това нещо пак води до разбирането на родителите, че това не е окей. Значи той се е карал с 30 шофьорски курсове, качва се на мощната кола и той не знае как да реагира. Тя като подведе при той е като оръжие. Да. Защото това е нещо много мощно, той няма никакви рефлекси, качва се, кара и се удря. И после казваме, защото те с новите книжки правят катастрофи. Не е до курсовете. До курсовете толкова, че там ги учат карат с 30, което не е окей. Те не осъзнават физиката, не осъзнават реално удара с 20, какво може да ти причини човек. Ако трябва да бъда честен, аз не знам удара с 20 какво ще ми причини. Аз съм гледал да съм внимателен шофьор, нали, пак казвам, сега това не е самопризнание да кажа, но си позволявам по някой път да карам малко по-бързо, но се съобразявам с пътната обстановка. Сега, ако е така, както тук е трафика, ти не можеш да караш бързо. Няма и смисъл, да искаш, да нервничиш, да се буташ, това означава, че е предпоставка за ПТП. Говориме хубав прав път, без коли, пътуваш на някъде, ограничението е 140. Позволявам си да карам с 140 плюс малко. Да. Нали, да не казваме сега цифри. Но никога не съм застрашил живота както на моето семейство, така на околните. Има ли коли, винаги гледам да карам по правилата. Защото това е важното. Ако се спазват правилата, ПТП-тата и смъртните случаи ще намалеят рязко. Затова ги има тези правила. Дори най-елементарните. Добре, ти знаеш ли, че на секционен светофар не можеш да направиш обратен завой? Ако няма... Ето, на секционен, тук сега ако имаш ляв завой, не можеш да направиш обратен. Може, да. Можеш само да завиеш наляво. Обаче масово на секционен... Завиват правят обратно. Застанете на западния парк и вижте на секционния светофар за ляв завой за влизане в квартал Захарна фабрика, как всички правят обратен завой, да отидат да сипат гориво на МВИ. Да. И това нещо никой не ги санкционира, има камери, има всичко. А забеляза ли колко се промени булевард Сливница след катастрофата с Като? За съжаление, трябва явно много хора да бъдат пометени, отрепани в ПТП-та, аз не го считам за добре това за да може да се оправят навсякъде улиците. Аз не го считам, защото те ще ни затворят. Но това е единството, което работи. Ама те ако не ни затворят, ако не направят по-строги правилата, нали, как ще се промени? То не е общо, че страда обикновения човек. Защото ако те направят това, което си казахме в началото на епизода, едни нормални проверки с данъчен, спират скъпата кола за 200 000 лева, казват му на чичкото вътре, приятелю, ти откъде имаш тези пари за тази кола, като си безработен, няма данни в НАП, начин нападжията в момента на спирането веднага, с неговото ЕГН не може да провери дали работи, къде работи, колко му е дохода. Нали всичките тези неща, спира го, вижда, че няма откъде да има пари и тая кола явно е придобита по някакъв нечестен път или е на някой друг богат чичко, който го викат него да дава обяснение. Като им създадат достатъчно проблеми на всички тези богати чичковци, ще спрат зверствата по пътя. Това е елементарно. Като им вземат колите на тези, които са придобити по престъпен или нечестен път, ама тя е била с немски номера. Ама това няма значение с какви номера е. Да. Ти откъде имаш, защо я караш тази кола? Значи имам приятели от Швейцария, имам приятели от Германия, имам приятели от Люксембург, които идват тук и казват, това е ненормална работа. Не може да карате толкова, да сте най-накрая в Европейския съюз, да карате толкова особени автомобили. Има нещо сбъркано. Избърканото е това, че докато полицията не покаже, че се разграничава от богатите, не казвам богатите, всички богати, защото има богати хора, изкарали си парите по честен начин. Тези, които са си изкарали парите така, много ясно, че за тях няма проблем. Те си докажат дохода. Още по време на проверката, въпросният данъчен ще види, че този човек има 15 фирми, осигурява се на едикви си пари, получил едикъв си дивиденд за миналата година и нещата ще приключат. Говориме за тези другите. Полицията трябва да се разграничи от другите. Има изследване, в което доказва, че във всяко едно престъпление има замесен полицай в България. Да. Дали бивш, дали настоящ. Според те малко патрулки ли има в София? Нормално ли е в дъждовен ден, примерно в 6 часа, да чакаш 2 часа полицай, когато има спор? Иначе полицаите не са социална услуга. В такъв смисъл те нямат ангажираността да се появяват веднага на ПТП-то, защото има и други петки. София е твърде голяма, България е твърде бедна. В такъв смисъл, че за да се случи това, което всички искаме да има много полиция, трябва всички да почнем да си плащаме данъците и осигуровките, за да има достатъчно пари в бюджета и да могат да се купуват автомобили за полицията и да има добра заплата за полицаите.
Докато всички мрънкаме, че е много скъпо, до тогава ще е това положението. Иначе това, което ще кажат всички, които са в тази сфера, знаят, например от 7:30 до 8:30 сутрин не може да видите полицейски автомобил на пътя. Да. В това време няма. И има логично обяснение, защото те си предавали автомобилите. А то мисля, че вече има такъв период. Не знам, аз наскоро го научих, защото ме посъветваха да си закарам колата на собствен ход, без номера, защото по това време нямало полиция. Викам, чакай сега, има някакви правила, някакви закони в България. Предупредиха ме полицейите да няма карам без номера. Задължително не карай. А между другото, знаеш ли, че е по-малка глобата, ако караш без номера, ако караш кола с други номера. В смисъл, сега си вземаш от другата кола номерата, само и само да не се забележиш на пътя. И ако те спрат, е много по... Браво! Ама това от Великото е простено. И с BMW е още по-му е простено. Това прави целият проблем. Volkswagen Polo и сигурно 7 коли назад имаше. А тук мисля, че паркирането, спирането е забранено. Забранено е. Само едно нарушение до сега съм видял между другото и това е то. Аз те предупредих още в началото, че ще куца работа днес сутринта. Аз очаквах, че сутрин и вечер най-много. Между другото вечер има повече. Вчера вечерта прибирах брат ми от летището сравнително късно и мога да кажа, че много приятно пътувах с другия автомобил. Той е Toyota Yaris, по-маломощен от Camry-то, но с едни 50 км ограничения в града стигнах без проблеми. Дори на Цариградско хората се движиха с ограничение 80. Браво. Има някакво събуждане, нали? Има. Още повече беше хлъзгаво, нали, валеше. Тук един приятел се беше завъртил, казвам приятел, не го познавам, на военна болница. Беше се завъртял с едно БМВ, беше препречил целият път и полицаите бяха спряли и седяха и гледаха, вместо да преместят автомобила и да пропуснат движението. Може би да е бил избягал от местопроизшествието, не знам, но беше интересно, минах за малко, така набързо минах, оттам като се прибирах. БМВ. Значи не трябва да съдим всички БМВ шофьори, защото има и готини такива, да. Но за съжаление БМВ и моята любима марка Алфа Ромео станаха шофьорите, не знам, това е някаква... Джигити. Или просто са много ефтини за първа кола и хората се вземат ефтина, но бърза. Алфа Ромео, примерно, могат да си вземат 200 кони автомобил за без пари. Да, където се вика за 3-4 и се мислят вече за големите шофьори, а то автомобила шофьора не прави. Лошото е, че първо правят тунинга, брони, боя, фарове, после се сменят гумите. Това е най-лошото. Пак казах, нали, грешното възпитание, нали, де да знам. Ние имаме много хубав пример. До нас Гърция, хората си купуват една кола и карат 30 години. Не знам дали сте запознати. Пробвачето са малки заради тесните им улици и в малките градове, но примерно в Солун не е точно така. По селата им не е точно така, защото карат много пикапи, но си купуват, например... Говориш по телефона. Например, аз имам познати, които карат един Nissan на 40 години в Гърция, имат бизнес и казват, това е работния кон, нали? А имат пари. За тях не им трябва да... А в България ще купи нова кола първо, още не са направили парите. Дай да видим, ще я хванем ли сега като говоря по телефона? Да, говори си, няма проблем. Така че... Какво мислиш за наркотиците и за алкохола? Моят ангел е слаб и аз за това не употребявам такива работи. Пия от време на време, но принципно сега има хора, как да кажа. Джеймс Хетфилд е пример, вокалиста на Металика, че наркотиците не убиват. Значи той е сигурно 14 годишен е на кокаин, все още е жив и здрав, така че... И в България имаме такъв изпълнител. Със сигурност имаме и в България такъв пример. Ози Осбърн трябва да го вземат за... Те се чуди как не умрял самия той от толкова много наркотици, така че наркотиците в крайна сметка има примери, че качествените наркотици не убиват. Сега друг е въпросът, че навсякъде по света казват под въздействието на наркотици, а не, че ако си взел наркотици, което в България пак е изкривено, защото ние тук те спират, ти можеш да си употребил преди 6 месеца и то да показва, че ти в кръвта си имаш наркотици, което не е окей. Нали, тест за наркотици трябва да се прави само единствено тогава, когато поведението ти
на пътя предполага, че ти си употребил неправилни изпреварвания, залитания, ПТП-та, тогава да, нали, които на прав път да се удариш в дърво, Да. нали, тогава очевидно има нещо, което не е така. Така че наркотиците, всеки си има глава на раменете, всеки трябва да знае, да е достатъчно добре възпитан какво могат да му причинят и да вземе собственото си решение. Аз не съм съдник да съда той и оня. На мене хората не ми пречат такива каквито са, стига на мен да не ми пречат. Нали. Включително и за гейовете. Имам една приятелка, която каза, като толкова ви пречат гейовете, следващия път, като някой ви предложи брак, просто му откажете. Което е много яко, защото какво ти пречи той е, че това е нещо с някой друг мъж. Нито го виждам, нито го знам, нито ме интересува. Ако не го виждаш, да, но ето още един говори по телефона с пасата. Ама да се върнем към ПТП. Да. Така че за тези, които са употребили и шофират, за тях трябва да има безмилостни закони. И дори колата да му вземат дори на ден на Не, това трябва да се приравни на предумишлено убийство. Да, наистина така. Защото той е взел наркотици. Той знае, че ги е взел. Все едно да си вземе оръжието с него. Нали, сега, ако ти караш, стане ти лошо и направиш ПТП, едно, ти не знаеш, че ще ти стане лошо. Станало ти е лошо. Но ти си взел наркотици. Пил си. Най-вероятно енергийни напитки. Цялата този коктейл допринася от това, на тебе ти стане зле, да ти се замая, да всички възможности да ти случат. Значи ти знаеш какво ще последва и ти си се качил и караш. Значи това е предумишлено си го направил. Все едно стреляш с пистолета така в посоки дали ще убиеш някой. То това е логиката. Ти знаеш, че си го направил. Сега ако взимаш лекарства за кръвно за сърце, хиляди те замайват и знаеш, че може да стане лошо, там в бележката пише: не управлявай, не работи с машини и така нататък. И те пак карат. И като ама там пише вече, значи него трябва да е приравнен на това нещо. Не трябва да има двоен аршин. Значи, дали са наркотици, дали са лекарства, дали... Там изрично пише за употребата в лекарствата. Нали? Да. Всички знаем, чели сме опътванията. Така че не може да кажеш, ама той е бил на лекарства. Ама той знае, че тези лекарства му причинят това. Значи, той предумишлено се е качил на колата, бил си лекарствата и така. Защото е много хубаво. Всички сме много ербав, докато не ни случи на нас нещо и като ни се случи, викаме, аз този, нали, като и Белслава, тя малко била пила. Ама пила си сега, крайна сметка. Къде да паркираме тук? Където искаш. Там надолу може ли? Може, там ще обърнем. Ти трябваше на първи паркинг да влезнеш. Ама там не мога да влизаме, ще не направят проблемите там. Тук колегата. Колегата си е паркирал камиона и си... И го няма. Тук можеш да паркира. Тук баш не може. Що? Има знак, спиране, паркиране, забранен, нали? Спазваме знаците в момента. Спазваме, къде е разтоварен? Ето виждаш и сега и ти така. Спазваме, ама тук сега... Добре, къде е разтоварен? Да те ето ще ме разтовариш, след пешеходната пътека. Те между другото всички разтварват тук в кат. Сега в крайна сметка пак сме на нарушение, ама да кажем, че окей. Не пречиме на никой. Добре, това беше всичко за днес, този епизод. Очаквайте следващия, ако ви хареса, коментирайте на темите, които сме разговаряли, нещо ако не сте съгласни. Довиждане!